Българският червен кръст е съпричастен към кампанията, обявена от националния омбудсман госпожа Майя Манолова. И за поредна година участието ни е да създадем такава възможност на хората по общините да могат те да са съпричастни от своя страна с дарителство в всеки, разбира се, според неговите възможности, да има принос в тази дарителска кампания. Тази кампания всъщност се заключава в това да се съберат парични средства в касичките на Българския червен кръст, които са разположени в всички пощенски клонове в областта, като три касички са поставени в пощенските клонове в областния център град Добрич, а останалите 6 са в общинските центрове, в общините и конкретно в пощенските клонове. Нашия ангажимент е, след като приключи кампанията, за която ще имаме съответно, нали, и информация кога ще я приключим, с Български пощи град Добрич да съберем тези касички, да преброим паричните средства, след като ги протоколираме, вече да ги преведем по сметка, която е обявена предварително. И оттам нататък с тези средства ще бъдат закупени ваучери за храна, които ваучери за храна ще бъдат предоставени на пенсионери, които отговарят на изискванията по кампанията.